Jeep Grand Cherokee Limited с аудиосистема Boston Premium Audio, нещо такова. Това е кабела, като го сложиш, ето го, с този кабел е. Те има два вида, ама това е с този. Ето с този камбус е. Значи, когато се включи мултимедията, няма значение дали е на контакт или не, тя си тръгва и си работи. Даже и ключа да извадиш. Така е направена. И за да не е така, ето тук от запалката, от тази запалка, втората не е тази е с постоянен ток, за тази говорим тук. Тази, ето го кабела е тук, този червения идва, това е плюса от запалката. Ето го. Този плюс идва от запалката, от него вземам плюс и го вързвам тук директно за АЦЦ-то на мултимедията. Като прекъсвам кабела от камбуса. Прекъсвам от камбуса ето с червения кабел, ето го. Аз съм го прекъснал и подавам директно захранване с този кабел тук от запалката. Директно подавам захранване в мултимедията в АЦЦ-то. И така вече работи с ключа. Като дадеш на контакт и си тръгва. Като махнеш ключа и се изключва. Това е първото, което трябва да се направи. Второто, което имаш усилвател. Тези кабели могат да се използват, за да се включат към тях говорителите от задните врати, левия и десния канал, за да не се пускат нови кабели. Ето това е фабричният усилвател. Тук тази букса са входовите на усилвателя, които идват от радиото оригиналното. И това е тук така се изкоти за 4 тонклони. Свъртва се така по цветове. Това е заден десен. Ето го. Заден десен канал. И тук заден ляв канал. Предният ляв говорител, кабелите му излизат и тук от говорителя. Този е плюс, другия е минус. Това е с жълтото е плюс. Пуснах кабел отгоре. Тук съм го свързал за предния ляв говорител. И ето тук излиза кабела. И зелено с черно е минус, зелено е плюс. Само зелено е плюс. Плюс, минус. Това е за предния ляв говорител. Се пуска отделен кабел. И сега преден десен говорител във вратата, кабелите му излизат и тук. Като жълто и зелено е плюс, другия е минус. Това тук е плюс. И съм пуснал кабел за тях, който излиза тук. И на тая букса ето го плюс, минус на оригиналната букса. Ето. Плюс, минус. Това е преден десен канал. Като съм прекъснал отгоре тези кабели, те не са нужни изобщо. Тях съм ги прекъснал. И съм си пуснал нови кабели за предните говорители във вратите.